Да направиш 45. Ебати и рибата, ебати. Това ли ти осмисля живота? Тя си е достатъчно голема и така. Ама не, трябва шампионска лига. Играеме с Волък Бойчиновци и ако не ги биеме, не мога да влезем. Къде ще влезеш, бе, братко? Къде ще влезеш? Исках да му кажа на Сашето за тия 3 години. Върнах се от Канада, бум, един 30 кила веднага, един 19, един 18, други такива ядливи. И аз си взимам риба, Саше. И аз си взимам. Ако заглеждаш мненията там, никога не съм казал на това, що е зема или що не е зема. Говоря, когато се правят демонстрации нарочно, с криеници и с не знам си какво, на мъртви риби и се изкарват някакви мнения, които нямат нищо общо с риболова. Пусни една риба да видиш как ще се почувстваш. 5 пъти по-хубаво, отколкото да я изядеш. Че ще видят комшията. Ти нали си се снимал с фотоапарат, бе? Ако не, купи си един GSM, си купи, снимай си. Пусни я тая риба, какво ще ядеш по нея? Утре ще искаш пак да фащаш. Ще сомовете, ред сомова, ред вода и ние между редовете метам. Не става така, направо е мък. Ама пак хората се понаучиха, почнаха да пускат, гледам ги по реките и сипат живарника, други правят буркани. И тук сме така, но не мога да обвинявам хора, че са прибрали някоя риба. И аз, като си фанем някое сомче, и аз ще го занесем на жената. Вкъщи децата се апат по главите от глад. Виж, че сме криза. Ама поне малките да се пускат и големите. Големите, за да имат трофеи, за да знаем за какво ходиме. Малките, за да си фърлят поне хайвер веднъж, да ни напълнат язовирите с риби, пак да знаем за какво ходят. Плюс това сома не е клен. Кило и половина, то само глава и опашка, ма били много вкусни. Пичкат и лелина, до година, че са 100 пъти по-вкусен е големия, защото трудно се лови и ви остава спомени за цел живот. Вкусен ми бил малко сомче. Всичко от беднотия и от тъпотия. Тук стана дълбоко. Влачим си и си записвам. Едно момчето става лодчета. Новата, дето е като с бидони. Такъв материал. Полиетилен ли, полиамид ли, какво беше за бриг. Много ми харесва. С 40 коня ямашка. Джидров му е доредил. И те влачат тук някъде с деската се разминахме. Вика, нали ми върви с тебе. Трети път се разминаваме нищо. То никой нищо. Тя иска от едно разминаване. Толкова години се разминавахме по язовирите. Нали сме различни класи. Сега, като се разминеме тук от Йола, много важно. Ще удари някой. Аз милата само я понтирам, че заради линдера не им кълве, защото било кламартон, това, тя се стега. Ама иначе е душичка. Добро момиче. Ма и на нея само сомове в главата. Това като на мене. Ма и на мене ми се ловат. Сега, ако ви кажам за какво тролим да фанем един сом. Може да не е много голем. Хубав да го вадим с тънка пръчка и да видим какво толкова, братче, се случва. Плюс това искам да видим наистина ли съм прост, тъп ли съм, има ли някаква зависимост в това, в това. Не мога да се убедим сега в нищо. Никакви зависимости не виждам, никакви интрижки. Така, може да си говорим цял ден, цяла нощ. Какво друго да правиш? Сам си. И пацката Белото Боро предаде спицата, не дойде с мене. На жена му много и харесало последния път, иска пак.
Ела с мене, ма после ще вземем жените. Не си ги обичаме, ще ги водим и тех. Пак като нема жени, уния с шишетата по магистралите. Там нямам коефициент трудово участие. Просто си нямам късмет. Кога съм с жена ми, у язовира ще срещнем некоя гадже. На Сопот. Кой не ми верва да пита пацката и жена. Срещна ни една цялата от мрамор направена. Кара кану. Тя па не вижда, че сме с жена. Та моята се дегизирала с шапка, това вързала си косата. Почна да ни умайва. Умайва ни, как ни умайва, почна да си сваля сутиен. Сега некой че каже, че лъжем. Ама не лъжем. Извади го през единия ръкав, през другия и го фърли демонстративно в краката. Пацка говори нещо, виждаш, аз съм с нежето. Не мога, възпитанието не ми позволява. Той мълчи. И аз да не изпуснем хавата, нали съм си клюнеста чапла. Вземахта, почнах аз да си говоря. Аз нежето само ми бие шутове и ме ръчка. Викам, не ме ръчка, ще изръчкам после, аз да виж какво. Тя се смее. Смее се, ама ме ревнува. Ревнува ме, що знае, че има защо. Добре, че съм моногамен. Сом и само не. Повървах си. И аз. Ама истина. Ай, стига, че па се разприказвах. Само клипове, после си ги пускам, слушам какво съм казал и се смеем като откачен. Съм си откачен. Правим ги да ви е интересно, абонации. Да се смеете, да чуете какво мисля, че там с това писане нищо не може да се разбере. Кажеш нещо, бади се Диман, каже друго, Никаро ми, емо не се стегам. Аз се смеем, какво се стегам. Така. Добре, че намерих приятели оттам, иначе с тия тъпни, дето се случват, само нашите форуми, цял свет си пишат неща, пишат за сома, за рибите, начин на изваждане, монтажи. Тук си пишеме за нас. Кой какво направил, що направил. И най-вече аз давам тон за тия неща. Ма, що то всичко казано? Какво да кажа? Айде, момчета, до тук с този клип.